интересно на детето да чуе кой е Моцарт после. Тази група се изравни. Пътя на учителките беше изключително тежък и труден. Разбира се, няма да казвам децата, но те самите родители се знаят просто. Равни са, еднакви са по възможности. Великолепни са. Миналата група казах, велики са децата по принцип. Ние трябва да ги гоним по великост. Вашите деца са велики, защото са ваши. И няма да го направя, като миналия път, не обичам да се повтарям, но тогава в групата доведах София, сестричката на Мони, която е в яслата, и ги сложих една до друга, София и едно от децата в групата. Видимо, разликата е голяма. Но искам да знаете, че най-тежкото, значи пътя, за да го израснеш, е много тежък. Разбира се, с ваша помощ, че учителите и екипа, целия на детската градина. Но знаете ли,
Тези учители трябва да имат едно специално топче, в което топче само след няколко месеца, защото тези деца ще отидат при Митева и при Тодорова и при Леля Ганева и при всички нас, те трябва да си натиснат това топче, в което трябва да обичат другите. Тоест, да забравят, да се освободят от любовта си към тези деца, защото тя 4 години се гради и го правят. Затова е велика нашата професия и точно тези топчета ни прави живи вашите деца. Пожелавам ви да сте здрави, вашите деца да са здрави и да продължите напред. Чао!